Адриан Асенов предложи да неговата историческа по принцип рубрика, неговото историческо предаване да премине в днешния неделник, защото искаш да покажеш няколко факти за освобождението конкретно, с цифри, с исторически истини. Да, преди няколко дена, знаете, станахме свидетели на как цялото медийно пространство в България беше наситено с това кой как ни освобождава, кой как се е включил в руско-турската война, на кого какво дължим и така нататък. И в това нещо наше предаване, което имам честа така да съм гост и да имам трибуна, от която да кажа фактически чисто исторически как стоят нещата като истина, без да обвърза нещата политически. Политически мисля, че господин Сидоров достатъчно ясно показа, да. В смисъл повече няма какво да добавя към това. Искам да си поговорим за това на какво дължим, на кого какво дължим в нашето освобождение. Не искам да се интерпретират неправо нещата, да се вкарват някакви благодарности към някого, който не заслужава, или пък обратното, да пропускаме някой. Затова нека започнем с един анонс, с едно видео на един човек, на господин Йорданов, от което ще започна така. Бившият председател на Народното събрание. Бившият председател на Народното събрание, демократ номер едно на България. Да, който твърди какво? Който твърди, между другото, че слава Богу, че имало Берлинския конгрес. Но това е много голяма тема, която мислех да е за тази неделя, но след това ще направим друг път, защото просто събитията изискват това да е актуалното. Да, да го видим. Същите тези мужици, руски, украински, полски, финландски, литовски. Така, виждаме изброени, освен тези, които избори господин демократ Йорданов. След това от тази година вече са включени сърби, черногорци, поляци, литовци, целият свят се е събрал да ни и така нататък. Целият свят се е събрал да ни освобождава. Да. Интересното е, сега за всяка една, първо, кратко ще кажа за всяка една от тези народности, как и защо се е включила във войната. Да. В чисто телеграфен стил. Сърбия се включва, първо, три от армиите са съюзни армии под общото управление. Има разлика между тези народности. Първо там да започна. Сърби, черногорци и румънци се включват с отделни армии под общото командване на руския княз, велик княз Николай Николаевич. Който, между другото, е брат на император Александър II. Не автономно, не само синдикално. Абсолютно, да, в смисъл това спор няма. Много важно. Те се включват и сега ще кажа защо се включват. Сърбия се включва във войната, за да извоюва собствената си независимост, защото тя до този момент не е независима държава, което и постига. Нейните успехи във войната се простират до територията на тогавашна Западна България, която е включвала Нишко, Пиротско. Това са западни български територии. Знаете, според преброяването и според българската екзархия, която е направена с анкета границите, това са български територии. Та Сърбия се включва в войната, за да окупира тези територии и свършва, нейното участие свършва горе-долу там. Стига до Берковско и така нататък. Съединява се с отряда на Арнолди, който действа в тази посока. Но така или иначе, нейното участие на Сърбия във войната се обославя от два факта. Автономия и независимост, прекратяване на зависимостта си от Османската империя и териториално разширение, именно за сметка на България. Така че аз не бих благодарил толкова много на Сърбия, въпреки че в указа за обявяване на война на цар Милан съществува и това за помагане на българския народ да постигне своето освобождение. Но на практика сърбите работят за своя собствена кауза. При румънците заслужават малко повече внимание, защото те наистина дават много жертви. В племенските сражения те овладяват Гривишкия редут с цената на 3000 жертви. Наистина така доста... Тук има една снимка армия, която пише. Това е илюстрация, това е картина за Гривишката битка, където това е северната страна на Плевен, където румънците дават 3000 жертви, сражават се мъжки и удържат победа. Но, благодаря и колеги, но те са подчинени на същата кауза, както и сърбите. Те си получават собствена независимост, придобиват Северна Добрича и работейки в синхрон с руската армия под общото командване на Николай Николаевич, на практика стоят свои собствени цели. Там
темата за независимост на България не е на дневен ред при румънците. При черногорците е същото. Те пък дори не стъпват на българска територия. Те се воюват на териториите на днешна Черна гора и Албания, като постигат двукратно освобождение, разширение на Черна гора и независимост, според Сан-Стефанския договор. Това са мотивите на тези страни. Да. Там няма мотив българска независимост. Да. Те дори не ги отбелязват тези събития като някакъв факт от техните национални календари. Тези прословути финландци, поляци... Така, стигаме до прословутите... Литовци. Да. До тук говорихме за отделни все пак държави. Вече отиваме на друга категория, които ги мешат. Господин демократ Йорданов ги меша. Той говори за под един знаменател с финландци, литовци, поляци, заедно с тези народи. Всъщност там става въпрос вече за съвсем различно нещо. Литовци, поляци, белоруси, украинци, други въпроси колко белоруси и украинци имат такива нации, това е на друг разговор, финландци и така нататък. Те нямат собствени държави, те се включват в тази руско-турска освободителна война като личности. Говоря като хора. Те не се включват като военни единици, те не се включват като под въздействието на някаква собствена администрация и институции и така нататък. Под чие командване? Така. Под чие командване? Естествено, те са под, не само под командването на руската армия. Те самите са част от руската армия. Варшавският полк всъщност е руски полк. Постъпилите там в него войници, литовци и поляци, например, те не изпълняват интересите на своя собствен народ, още по-малко пък правителство, което не съществува, те дори нямат и герб. Те са там на руска служба, това е много важно да се... Те са една държава с Русия. Те са под прякото управление на император Александър II. Те влизат във войната, бидейки лоялни към император Александър II. Веднага се сещам един паралел да направя. Тук има, аз познавам много момчета, които и мечтата им е да отидат да работят във френския легион. Много искат там. Кандидатстването било много трудно, страшни физически тестове, обаче много престижно било. И сега, пита се в задачата, ако аз отида и стана част от френския легион, и френския легион е изпратен някъде, мен ще ме пишат ли като българин-освободител или ще ме пишат като част от френския легион? Няма такова нещо. Вие сте част от френския легион. И отивате не където искате, където ви пратят. Това е същото положение с финландци и така нататък. Нали? Поклон пред паметта на загиналите, така или иначе. Но тук не става въпрос за някаква воля на тези хора. Те просто са там по заповед. Така. Обаче влизаме вече в противоречие с тези изказали се. Защо? Защото освен финландци, така украинци, така нататък, които ги изреждаме вече за кой път, всъщност в състава на руската армия влизат и другите народности, които съставляват руската империя. Влизат татари, влизат българи от Вложка България, българи от Бесарабия, влизат включително от Кавказ и така нататък, влизат чуваши, влизат ингушетци, влизат чеченци, влизат много от народите, които обославят руската империя. Но основните, естествено, са руснаците. Може би около 90% от войниците все пак са руснаци. Но какво прави впечатление? Господин Йорданов, демократите и всъщност целият политически елит от 20 години насам, че и повече, споменават само тези, които са от западната част на Европа. Тоест създава се едно политическо обословено настроение, наслагване. Как и, видите ли, един вид обединените народите на Европа са ни освободили. Никой не споменава тези другите. Те са били не по-малко храбро. Дори като екзотика има един самурай, има един японец, който е самурай, как се казваше, Сегио Ямадзава, ако може да му покажа снимката. Екзотика е, но този човек, бидейки военен наблюдател и кореспондент, просто не издържа самурайската му кръв и при обсадата на Плевен иска да командва взвод, дават му, за да не стане скандал, като подписва декларация, че сам иска да командва взвод и с сабя напред тръгва и нанася доста поражение с сабя. Обърнете внимание, не с пушечни изстрели. И предварително казва на войниците си, че не може да не разбира руски, не може да ги команда. Просто да ходят и да правят каквото той прави. Той тръгва сабята напред и руснаците с щикове тръгват и просто става страшно в тяхното... Овладяват един от редутите. Това е за тези участници във войната от едната страна. Виждате, наслагването е политическо. Няма случайности. Росен Плевнелиев говореше как финландци, литовци, украинци и други народи.
Тоест отчитат само западната част. Аз, и ги пресават като народи. И като народи, да. Като че ли са някак са се организирали народите и са се включили в тази война. Сега, наистина обаче Западна Европа взима участие в тази война. И тук е основното, което вече искам да кажа на вас и на нашите зрители. Как фактически Запада взима участие в тази война. Тоест да отдадем на всеки му заслуженото. Не съм казал, че не взимат участие. Да започнем с... Между другото, пак да вметна, в турската армия също има много народи. Има сирийци, египтяни, кюрди, какви ли не от пастроцветната империя. Но прави впечатление, че елитът на османската армия не е нито от сирийци, нито от египтяни, нито от кюрди. Елитът е от Западна Европа. Не. Елитът не е и от Турция. Елитът е от Западна Европа. И затова сега един по един ще изреда основните главнокомандващи на турските въоръжени сили в руско-турската война. Започна от главния главнокомандващ, който се казва Мехмед Али Паша. Ние го знаем като Мехмед Али Паша. Ако може да го видим, смиката Карл се казва. Това е Мехмед Али Паша, който всъщност се оказва, че е германец и се казва Карл Дитрих. В началото на... Между другото, Карл Дитрих е от град Магдебург, чистокръвен германец. Като офицер в турската армия участва в Кримската война. Приема тогава исляма под името Мехмед Али, повишен в военно звание Паша и като командир на армейски корпус участва в потушаването на въстанието в Босна и Херцеговина. На 19 юни, в началото на руско-турската война, 1877 година, е назначен за главнокомандващ османските сили на Балканския полуостров. Той е върховният главнокомандващ на Балканския фронт на бойните действия. И командир на източно-дунавската армия, т.е. в триъгълника Силистра-Русе, Варна-Шумен. Впоследствие, с развитието на войната, е назначен за командир на Орханийската армия. Това са 25 470 войника. Според турските военни планове, тази Орханийска армия с командир Карл Дитрих, същия този, който виждате на снимката, или Мохамед Али Паша, трябва да изнесе тежестта по освобождането на армията на Осман Паша в Плевен и по този начин да направи обрат във войната. Затова в началото на ноември 1877 година настъпва по посока от София към Орхания. Да се ориентирате, Орхания е днешния Ботевград. Това са северните склонове и пътят за Плевен. Там обаче Карл Дитрих, Мехмед Али Паша и неговата армия са пресрещнати от западния руски отряд на генерал Йосиф Гурко и в битката състояла се в близост до днешния Правец. Турската Орханийска армия, командвана от същия този германец, е разбита и отбърната в бягство. След края на войната Карл Дитрих или Мехмед Али Паша е втория османски, забележете, не германски, вторият османски делегат на Берлинския конгрес. Загива пак като турски главнокомандваш в Албания 1878 година. Така, благодаря ви, колеги. Това е върховният главнокомандващ на турската армия. След това на сухопътните сили в Балканския боен театър. Отиваме в военноморските сили. Там има един странен, интересна фигура, която обаче български така политици я пропускат. Това е Аугустис Чарлз Хорбърт. Имаме ли го на сега? Това е. От едната страна е Аугустис Чарлз Хорбърт, като английски офицер, английски аристократ плюс това. А от дясната страна на снимката всъщност е същия човек, само че като Хобарт Паша, който командва турската черноморска флота, в която между другото влизат още около 170 английски офицери и 390 моряци. Yeah. Това означава, че една цяла... Господин Сидоров говори за много... Той направи една много точна аналогия историческа. Колко близки са били Великобритания и Османската империя. Да, наистина са много близки, защото абсолютно аз следях внимателно вашия разговор. Този човек е пълно покритие за това нещо. Защото той по интересен начин се преплита в... Наистина разбирате, че няма как един човек да дойде някъде си, плюс това високо поставен полковник от английската армия, да стане главнокомандващ и заднъж на турската армия. Плюс това, той се играе през годините. Първоначално постъпва в... Ако може пак да го видим този човек, с фес и с това, защото ще правя препратки във времето. Вие си правете, нали, изводите дали е самостоятелно това решение. Той е английски аристократ.
постъпва в османската армия с званието контр-адмирал. Активно участва в потушаването на критското въстание, християнско въстание на гърците, за което получава титлата паша и е назначен за главен инспектор на флота. Благодарение на Хобарт и връзките му с английския кралски двор и английското правителство, по-точно военноморските сили на империята се модернизират и усилват по подобие и взимат доста пример от военноморските сили на Британия. Обърнете внимание какво се случва след това. Това е което е показателно. 1874 година се връща отново на английска служба. Няма в света прецедент, където служил и то на висок пост. Но където и да е служил в една армия, просто да отидеш в друга армия. След което обаче, при избухването на руско-турската освободителна война, за нас освободителна, оказа се, че същия този Хобарт отново оглавява османския флот. Т.е. 3 години след като отива на английска служба, се връща пак и оглавява пак турския флот в Черно море. Просто няма такъв друг аналог. Това говори за пряка връзка между... В днешно време, между тези хора се казват военни инструктори, военни съветници и така нататък. Продължавам чисто телеграфно за останалите високопоставени личности от западен произход. Началник на инженерните войски, ще ги прочета, за да не пропусна някой. Мехмед Паша. Всъщност това е французинът Блум. Главният квартирмайстор, Белински, Нихат Паша, поляк. Началникът на интендантството, Шатиер, французин, всъщност се казва Рашид Бей. Бекир Паша, всъщност е английски полковник с името Кембъл Куксън. Той ръководи, между другото, последната и безуспешна атака на шипченските позиции от страна като турски полководец. Генерал Гюнвалд, норвежец, началник на артилерията и главното командване. Леман Паша, оглавява артилерията в битката за Шипченския проход. Австриец. Ибрахим Паша, също германец. И така нататък мога да продължа вече с по-низките чинове. Също така продължавам с Вейсел Паша, който командва турската армия в битката при Шипка Шейно. Какъв след Сюлем... е той? Той е фон Вексел, той е австриец. Това е много сериозна фигура е Вейсел Паша в турската армия. Той поема фактически командването след провал на Сюлейман Паша. И стигам до една много интересна личност, на която искам да обърнем внимание. Станислас, той е почти съименник, да. Станислас Греъм. Може да го видим. Това е Станислас Греъм Бауър Сенклер, който се нарича Хидет Паша и е британски агент с дипломатическо покритие в британското консулство в Бургас. Същия този Сенклер се счита за представител на европейската аристокрация. Той е аристократ по произход. И в книгата си «Прибиваване в България», която след време издава, пише, че българите така ги описва ги като примитивни и неприятни хора, нелицеприятни. При избухването на руско-турската война формално изоставя британската служба и взима участие във войната като офицер в турската войска под командването на Сулейман Паша. Приема турското име Хидает, или обърнете внимание, праволинейния генерал, Хидает Паша. Негов адютант е англичанинът Джон Пейджт, а пълномощник началника е също западняк Конрад Бей. Конрад Бей, абсолютно английско име. Не го знам официално какъв е, но Конрад няма как да е турчин. След като Османската империя капитулира на 3 март, той, бивайки британски агент, прави заговор с няколко кърджалийски аги и дезертьори от армията да започнат спонтанен мюсулмански ментеж. Плашат мюсулманското население от родопите и кърджалийско най-вече с бъдещо геурско царство, както те го наричат, шантажират ги с извършените кланета над християните по време на априлското въстание, като плашат, че геурите сега ще си отмъщават и ще колят наред. И представяйки се за султански хора, привличат мюсулмани към планираното кръвополитие, след което вършат безкрай зверца над мирното население християнско. Този, между другото, антибългарски и антируски саботажен акт е зад колиса, но напълно подкрепен от британската и османска империя акция. Целта е да предизвика, естествено, ревизия на Сан-Стефанския мирен договор, като по този начин, с този спонтанен метеж, този човек командва едни башибожурски групи, които в Среднородопския край основно действат и целят да откъснат територия от България, като да покажат, че там живеят турци или поне мюсулмани. Така, естествено, целта на този спонтанно възникнал метеж срещу християнското население
и временното руско управление е компрометирането на България и откъсването на територии от нея. Срещу башибозушките орди обаче на този същия екземпляр се изправя не кой да е, ами самият капитан Петко Войвода със страховитата си чета. И след поредица сражения британски аристократ е разбит, а башибозуците избягват, така и се укриват в... На този конкретно историята му ясна ли е как завършва това? Той завършва като... Той между другото си купува малко преди руско-турската война, си купува един санджак в Бургаско и даже има и личен, така, личен мотив в неговата борба. След това умира 1881 година, мисля, че. Спокойно. Спокойно. Да. Да. Избягва, успява да избягва погрома, който му нанася. Всички тези имена, всички тези доказателства, всички тези исторически справки. Ами, това не може да са самосиндикални хора, грабнали се, грабдал се от Англия, дошъл в Османската империя да става паша. Това е държавна политика. Държавна политика, за съжаление, да. Мога да продължа безкрай това нещо, но ще се спре само на поредният, понеже на Рушид Паша. Нека е име Рушид Паша. Така, ето го този хубавец. Това е военен инженер генерал Штекер, германец. Штекер командва артилерията на крепостта Варна. В края на войната е назначен за инспектор на артилерията в корпуса, определен за отбрана на Цариград. И по предложение на турския султан, това, на него се възлага надеждите за спасение на Цариград. Така, след което продължавам. Интересен момент е, да, благодаря и колеги за тази снимка, много са тези примери, които успях да, така, да селектирам, но интересен, последният интересен типаж, който искам да ви кажа, за който искам да ви кажа, е Уилям Херберт. Уилям Херберт, личност, която българските така политици, тези казионните историци няма да ви кажат никой. Но този Уилям Херберт е на пряко подчинение на Осман Паша. Лейтенант на пряко подчинение на Осман Паша. Тоест, той самия не е на предна линия, но той е човека, който е дясната ръка, бих могъл да кажа, на Осман Паша, който от Видин се премества в Плевен и знаете, той е човека, който нанася най-много щети на руската армия и който за малко не проваля освобождението на България. До него седи именно този Уилям Херберт, който е също британски агент. Инструктор, съветник, който искате го разбирайте. И примерите, както казах, са доста. А като държавна политика, самата Британия следва неотклонно курса си за задържане на империята. За задържане на Османската империя. В финалният етап на войната, когато вече руската армия се готви да штурмува, или поне на позиция да штурмува Константинопол, който на практика е военно почти незащитен. Английският посланник в Москва отива в руския двор и директно заявява, че продължавайки настъплението, Русия ще се сблъска с британския военен флот, което на практика заплаща с война. След кратко колебание и пресмятане на ситуацията, руската армия все пак спира до там. Ще знам един въпрос, който на мен ми задават често. Къде ги намираш тези неща? Те не са от учебници? Не, в учебници ги няма. Аз обичам да чета където мога, от време на време ходя. Да. Кои са ти източниците? Да? Кажем, източниците ми са примерно... Ето, примерно, за Достоевски мога да ви кажа, от една информация за Достоевски. Той ми е един от източниците, който е един от хората, между другото, които много добре са описали войната. В смисъл, много преди и по време на войната, и след войната много добре са описали тази война. В неговите трудове искам да ви цитирам и Достоевски, който обяснява информационната война. Защото по подобие на сега, както се води информационна война срещу Русия, тогава се е водила същата информационна война срещу Русия. Никой в западната преса не обяснява, въпреки че имало безкрай кореспонденти, западни кореспонденти, но те са следяли за нередности в руската армия. Да не би да убие някой беззащитен или нещо такова, което да преекспонира. Никой не описва в западната преса, затова съм изследвал много документация, ако щете англоязични и чуждоязични като цяло от тази епоха. Търсил съм в архивите, все съм в интернет, нямам възможност да отида до Англия. Там не се отразяват нищо добро за руската армия.
ако изобщо нещо се отразява. И тази информационна война там се отразява както в момента. За Русия или лошо, или нищо. Ето ви Достоевски как обяснява западната информационна война. Това ще го цитирам него, изговарял съм си и съм си го правил на български. В Европа крещят за руската агресия, за руското коварство, но единствено за да изплашат собствените си народи. А самите те на това не вярват и никога не са вярвали. Напротив, тя ги смущава, че в образа на Русия има нещо истинско, нещо безкористно, нещо честно. Те чувстват, че да я подкупят е невъзможно. И никакви политически възгледи няма да вкарат, да я вкарат в корисни или насилствени дела. Тоест, те виждат, че няма да могат да направят колаборация с Русия. Това, ако не ми беше казал, че е Достоевски, ако го беше представил за някой днешен, да кажем, руски журналист, нямаше изобщо да разбера. Защото звучи толкова актуално. Да, актуално е, за съжаление, и нищо ново под слънцето. Да. Проблемът обаче е на Йорданов и всякакви такива... Аз не знам как да ги обръча. Хора е много силно казано за тях. Такива хора е, че те провокират една реакция, която, за съжаление, е двустранна. Тя провокира реакции в Русия. Няма какво да се лъжим. Едни такива, които, между другото, те работят в страхотен синхрон и са под една шапка. Да. Там подемат вълната. Видите ли, в България са неблагодарни за освобождението. Те не казват Йорданов е неблагодарен. Не казват Пешо, Гошо или Плевнелиев е неблагодарен. Там тези същите, от същата клика, казват българите са неблагодарни. Българите са неблагодарни. Българите са лоши. Българите са лоши. И в синхрон, знаете, медията си е медия, облъчва и много руснаци почват да си мислят, ето тия българи са неблагодарни. Което пък се трансформира в България, при някоя обидна дума, се преекспонира, както виждаме сега за патриарха, между другото. Каза неща точно на место. И той каза една много, много точна фраза. Ние тази истина се ме изволила със своята кръв. Той защитава позицията. Той защитава позиция, която е прав. Защитава, да, смисъл защитава... Няма как да го каже по-точно. Той каза тази истина, защитава със своята кръв. И така, че руснаците от своя страна са прави. Когато някой ги насъска, като Йорданов и така нататък, почва да изпитват неприязан към България. И към българите, към българската кауза, към всичко българско. Тук се подфаща от йордановци и другите. И преескалират. И в един момент... Една фразичка някой да е казал по някоя медия, това тук се раздува, това е добре. Аз приемам руския патриарх, ако не бях му гледал видеото, от различните медии, включително и от БГ Радио, което няма никаква връзка с случая, вкарва темите, ама той руския патриарх. Ето го, веднага ти давам пример, понеже направих анализ на гостуването на господин Сидоров при Цветанка Ризова, няколко пъти го изгледах. Ами тя 5 минути се опитва да изкопчи отговор върху някакъв руснак думите му, който казал, че трябва властта в България да се смени. Някакъв, нито на висока, нито не говорим за министър, не говорим за толкова приближен до Путин, някакъв, просто изпусната фраза. Обаче тази фраза се, както казваш ти... Да. И е лепва задължително до близък до Кремъл, каквото и да значи това близък, абстрактно така, близък някакси до Кремъл. И да, и се подфаща. Крайната цел, естествено, е старата... Па дали го е казал? А дали го е казал пак точно това? А кой е той, където е казал? Защо го е казал? Да. Какъв е той? Има ли контекст? Да. Естествено, в крайна сметка играта е старата, извечна игра. Е българи, изобщо православни и хората, които са с един тип на мислене, една кръв, една вяра, да се разграничават, за да могат да ни владеят. Това е. Това е крайният ефект от всичко. Аз не случайно на едно предаване с господин Сидоров си говорихме как е ескалирала междусъюзническата война. Едни и същи кръгове, либералните кръгове в България и Сърбия поощряват избухването на междусъюзническата война. В Сърбия тези кръгове казват: ми ние искаме, ние сме в правото си да искаме Македония, защото така е по-близко до топлите морета, до Бяло море, а пък и България достатъчно си взел Тракия. В България същите тези кръгове казват: ма тя Македония е българска и трябва да воюваме. Тоест, една шапка командват нещата. И ако ние не си вземем спулки, ще си патим вечно.